поздрави от морето. Ние сме тук с Зарко и малко преди да трябва да се приберем, защото е много топло вече. Между 12 и 4 не е много хубаво децата да са на слънце. Сме се намазали още вкъщи с подхранващото мляко, защото ако не знаете да ви кажем, че така то създава един много готин филтър, който подхранва кожата допълнително, така че може спокойно да си мажете млякото преди да се намажете с слънцезащитния крем, за да сте спокойни след това на плажа. Ние намазахме Зарко и след като се изкъпва в морето, излезна от водата. Той вече не се страхува от водата, беше вътре. Искаме да ви кажем за Невена, който отново се съдържа в този продукт на Бебо. Той много успокоява кожата, което е много важно сега през лятото и на морето. И също така, ако така по-продължително използвате млякото, ще добие един много хубав блясък на кожата, умекотява, става като коприна. Използваме го дори ние със съпруга ми, не само Бебчо, така че един много добър приятел на семейството през лятото. А ние сега няма да губим повече време в приказки. Пожелаваме ви приятна ваканция, ако вие ще ходите някъде. Ние отиваме за последно да се топнем в морето, преди Зарко да е заспал в ръцете ми. Морето ми вземе дътка. Шляп, шляп, шляп. Шляпка, шляпка, айде. Оха!